Младежите до 18 години навън по тъмно, само с подпис на родител. Това предвиждат промени в закона, а именно след 22 часа непълнолетните да могат да влизат в заведения, кина, театри и търговски обекти, единствено с декларация от настойник. С повече детайли по темата включваме сега Георги Манев. Жоро, здравей! Както извършител със съпругата си. Това, което можем да кажем обаче е, че доста повече въпроси към тази проектна наредба, отколкото отговори и ясноти, която дава. Намираме се в фондация Мисии Криле. Това е Ивайло Ибалкаров, който работи с деца в риск от дълги години. По-важното е, че работите и с родители. Няма как да не сте коментирали тази тема и вие като професионалисти, обаче какво може да кажете към всички онези неща, за които се говори към този момент? Да, добро утро на всички. Темата е изключително важна, защото от нашата работа ставаме свидетели на това, че децата в тази възраст все по-често изпадат в риск. Риск от това да бъде лесен достъп до наркотици, сексуална експлоатация, различни други неща. Ние смятаме, че е важно да има политика на държавата за закрила и защита на децата, но се притесняваме дали точно тази наредба би била точната дейност, която да спре този риск. Притесненията и въпросите са по-скоро върху технологията, която трябва да удостовери детето, че е на еди каква си възраст и така нататък. С тези декларации, с тези пълномощни и за всичко това, което към този момент се говори в тази проектна наредба, това ще се случи ли? Ние мислим, че всъщност държавата трябва да има не наредба, а политики за закрила на детето и защита на децата. Много така първата ни асоциация, която изникна, когато чухме за тази наредба, е забраната за тютюнопушенето в закрити места. Ние сме свидетели, че тя много-много не се спазва, въпреки че съществува. Така че и тук идва въпросът доколко ще може да се спази нещо, което има добра идея. Защото, както казах, от нашата работа ние сме свидетели на това, че пада възрастта, в която децата посягат към наркотици, биват подложени на сексуална експлоатация. Така че по-скоро има много неотговорени въпроси и много предизвикателства тази наредба да бъде осъществена. Да, т.е. ние се фокусираме сега върху технологията, декларация за навършени години, съгласие на родителите, което кой трябва да носи съответно непълнолетното дете, родителят как трябва да го предаде. Но вие коментирате темата от съвсем друг аспект. Да, защото за нас не е въпроса просто да има, както казах, една наредба, а да се върнем отново към стратегията за детето, която през 2019 година събуди толкова различни мнения, които според мен не бяха оправдани и повечето хора, които коментираха, не бяха я чели. Ние смятаме, че държавата отново трябва да се върне към това и всичко, което прави относно децата, да има с цел превенция на така неглижирането, превенция на рисковете, които се стоят пред децата. Да, съдържателите на заведения, примерно, трябва да обозначат, че трябва да имате такава декларация, такова пълномощно от родителите. Не ви ли притеснява, че това ще бъде поредният надпис интериорен на заведенията, който просто ще съществува, но няма се спазва? Точно това е. Тази асоциация за тютюнопушенето и забраната е точно свързана с това. Да, надпис, който стои там, но дали ще се спазва, дали децата няма да започнат да фалшифицират подписите на своите родители, как ще бъде удостоверено, че този, който е предружител, наистина е получил декларация от родителя. А и трябва да си признаем, че има доста родители, които не хаят за това, кое се случва с децата им. Така че доста притеснителни са нещата и мисля, че просто една наредба няма да реши проблемите, които стоят пред децата. Нещо, което се породи по време на коментара на тази проекта на редва вчерашния ден. Възможно ли е от вашия опит били било от полза, примерно, непълнолетният винаги да държи карта, на която да има връзки с родителите, т.е. в ситуация, в която попадне в заведение, съдържателят прояви, нали, необходимите законови изисквания да ги проведе, може да се обади на родителите и така нататък, да удостовери въобще възрастта и дали наистина родителите са позволили такова излизане късно. Да, това може да бъде добър вариант, но въпросът е кой ще следи за тези неща, кой ще проверява, кой ще удостоверява, кой ще вземе да се обади на родителя на тази карта, този, който държи ресторанта ли. Отделно другият въпрос е каква е работата на по-малките деца по това време след 10 часа в заведения, в дискотеки и така нататък. Не е ли работата им те да се вкъщи, да се подготвят за следващия ден, когато ще бъдат на училище. Така че
това е просто късче от една голяма тема и аз смятам, че отговаряйки на тези въпроси, ние няма да решим основния проблем, а именно закрилата и защитата на децата. Точно така, да, ние се фокусираме наистина върху технологията на провеждането на тази проектна редба, но всичко това е законово регламентирано. Вие го намекнахте. Родителите са длъжни и носят отговорност за децата до навършването им на пълнолетие. Това обаче изпълняващ се ангажимент ли е според вашите наблюдения? За съжаление, при нас идват много случаи, където родителите по една или друга причина или не хаят, или пък не могат да упражняват този родителски контрол. Много родители идват с тази идея, че всъщност имат нужда от подкрепа, как да се грижат за децата си. Така че въпросът е много сложен. Наистина, добра е идеята да защитим децата, но пак връщам към стратегията на детето. Това е политика на държавата за защита на детето. Това е важното. Това е, което ние акцентираме. Да, това е наредба, която може би и има и трябва да има смисъл, но начинът на провеждането и може да я превърне в поредният безсмислен държавен инструмент. А това, което коментират професионалистите, е, че трябва да се фокусираме и като държава, и като общество, като родители, към спазването и една дългосрочна стратегия за опазването живота и здравето на децата. Жора, за тази информация. Подозирам, че реакции ще има още по темата и въпроси, които ще изникват на дневен ред. Сега, уважаеми зрители, една бърза реклама и влизаме в сферата на образованието. Промени в образователната система. Ще дискутираме решенията, които бяха оповестени вчера от ведомството, заедно с Емил Джасим и председателят, прощавайте, на синдиката на учителите в България, Янка Такева.